Казвам се Антони Жеков, студент съм в Академията на Телерик и току-що завърши награждаването на четвърти кръг от конкурса на PC Magazine и Телерик. Добре, това е първо това награждаване ли е в конкурса? Ами не, участвах и на миналите два кръга. Тогава бяхме се класирали с предишния кръг бях с една колежка, работихме заедно, Деси Дойчева. С нея се бяхме класирали на второ място. По предишния кръг бях само аз сам. Бях чак на пето, така че тогава нямаше интервюта. Добре, по-труден, по-лесен, какъв беше този кръг според тебе? Този кръг определено беше труден. Може би ме затрудни най-много до момента. Също така факта, че програмата в Академията беше изключително натоварена, не си каза думата. Останах и без съотборник по тази причина. Но в крайна сметка успях да се справя. А коя точно част от задачата ти беше най-трудна? Най-трудна? Ами началото. В смисъл не знаех въобще за какво става въпрос на този кръг, когато започвах. Но съм благодарен на Академията на Телерик, която изключително много ми помогна. Не е пряко, но намерих всички знания, които ми трябваха, дали от лекции или от минали лекции или от форума. Добре, какво мислиш, че ти дава като цяло този конкурс? Като цяло? Ами като цяло изключително полезно е за мене това, че всеки кръг ме изправя пред нещо, което е ново за мен и всеки път ме предизвиква да науча нещо ново. Затова общо взето съм се заинатил и гледам да участвам активно на всеки от кръговете. Добре, къде се виждаш като развитие, така да се каже, след като завършиш Академията на Телерик, откъдето си, доколкото разбрах като участник? Ами, не мога да кажа. Живот и здраве. Се надявам да получа някаква работа в IT сектор.